Това видео е специално за жени, които искат да имат красива, дълга и здрава коса. Моята история започна миналата година, когато реших да сменя цвета на косата си от черна към кестенява. Отидох в уж реномиран салон, където ми казаха, че процедурата е супер безвредна, ще бъде бързо и няма да увреди косата ми по никакъв начин. Да, но не се оказа точно така. Косата ми беше просто трагична. Беше изгоряла, беше супер суха, не знаех какво да правя, просто тя се късаше като ластик. Самите краища бяха толкова накъсани и изглеждаха толкова зле, че бях принудена да изпробвам абсолютно всичко. Терапии в салон, терапии вкъщи, продукти, дори домашни маски, които едва му отмивах от корените си, но резултат или нямаше, или беше съвсем минимален. Тогава моя приятелка, която минаваше през почти същото, само че нейният проблем беше косопад след раждане, ми препоръча продуктите на Sea-Lash, серията Sea Hair, които включват 3 продукта – шампуан, балсам и бустер за коса. Естествено, веднага ги поръчах, така или иначе нямах нищо за губене. И ето как изглеждат те. Това е шампуана, който аз нанасям 2 последователни пъти, един след друг. Харесва ми, че веднага след това косата е много плътна, много здрава, но в същото време не омазнява корена. Аз лично имам проблем с това след някои подхранващи продукти. След шампуана винаги нанасям балсама от тази част на косата до края по дължините. Балсама го оставям да седи около 10 минути, максимум 15. Отмивам го. Завършвам винаги с леко хладка вода, защото прочетох, че не е полезно косата да се мие с твърде гореща вода. И накрая любимият ми продукт, това е бустера за блясък, като него го нанасям върху леко подсушена коса, малко преди да започна да я стилизирам. Искам да отбележа, че почти спрях използването на сешоар. Ако имам време, оставям косата ми да изсъхне по естествен начин и доста често използвам ролер за коса, тъй като той е супер щадящ, не ми отнема никакво време и след това косата изглежда доста добре, сякаш е след фризьор. И трите продукта съдържат биотин и кератин, но са без сулфати, за мен специално това е важно. Надявам се да съм била полезна. Опитайте продуктите на Sea Hair, наистина са уникални.